Здравейте, казвам се Ивелин Михайлов и правя това видео с цел да дам моята гледна точка относно хората, които вярват, че с много малка инвестиция могат да променят живота си и да се чувстват удовлетворени относно финансовото си състояние. Понеже работя в тази сфера от много години, от 2003 година от януари, и съм се срещал с много различни хора, наблюдавал съм тяхните желания, нали, всеки един е споделял, после съм наблюдавал как се е развивал живота им и имам статистика наистина от поне 10 000 човека, с които през всичките тези години съм работил, защото в моята работа се изисква контакт с много хора, и не съм видял нито един да успее от такъв тип инвестиции или да се чувства добре и наистина да се чувства финансово удовлетворен. Хората решават да започнат да работят с финансите поради няколко причини. Някой от тях може да им харесва работата, която работят, и да искат по някакъв начин да се отърват и виждат единствения начин да спрат да работят, да имат пари и да не им се налага повече да ходят на работа. Има други, които искат да имат пари, защото разбират живота като купон, забавление, коли, приятели, приятелки, ходене на различни почивки, и вярват, че това нещо ще им донесе успех и щастие, но ще ги разгледаме един по един. Първо ще гледаме тези, които не са доволни от работата си и обикновено нямат много пари. Тези хора най-лесно решават да се хванат с някоя инвестиция, която вярват, че с 1000, 2, 3 хиляди долара, 4, може да им се обърне целият живот. Първо, един човек, това трябва да не е ясно как мисли, разсъждава и каква е действителността в живота на един човек. Всеки човек си има някакви мечти и желания. И тези мечти и желания му образуват дефицити. Когато искаме да имаме кола, а нямаме кола, това не образува дефицит в съзнанието. Ние нямаме някакъв реален дефицит, нямаме минус, не сме взели заем, но ние много искаме да имаме кола. Освен кола, искаме да имаме хубави дрехи, искаме да имаме хубав апартамент, искаме да имаме хубави телефони, хубави компютри, хубаво завеждане, да отидем на някои почивки. Има определени неща, които си ги изискваме. И това прави в съзнанието ни едни дефицити, които малко хора са си ги смятали, но тези дефицити са за милиони. И понеже те не могат да си спечелят от работата толкова пари, за да си постигнат това нещо, и не ги удовлетворява работата, те примерно вярват, че ако имат 50 000 лева, много ще се промени тяхното състояние и ще се чувстват много добре. С 50 000 лева вече нещата са супер, примерно. Но някой път вярват, че с 3-4 000 долара или евро инвестиция те могат да имат и милиони. Което много е малко вероятно да се случи. Може да се случи в някаква успешна компания, ако чака човек 20 години. Която тяхната представа за това какво ще получат за 4-5 години обикновено, или 3, те за толкова го смятат и за 20, е, нали, доста размита. Но ако един човек вземе 50 000 лева, а има дефицити в съзнанието си за 1 милион, тогава тези 50 000 лева, понеже той ги чака, той вярва, че те ще променят неговото битие и ежедневие, тогава този човек, когато вземе 50 000 лева, той все едно хвърля чаша вода в пустинна почва и се надява да напои тази почва. Няма как да се случи това нещо, защото тези 50 000 лева няма да му донесат удовлетворение, а по-скоро ще му донесат разочарование. Защото той е вярвал, чакал, неговите надежди са били големи, че това нещо ще се случи, обаче в един момент, когато това нещо се случва, и всичко рухва. Има много хора, които чакат цял живот да вземат апартамент, наследствен, някакво имущество, чакат някакви пари, които да им дойдат, примерно да търкат билетчета, и когато тези пари им дойдат,
те виждат, че те ги разхвърлят, защото един човек дори да вземе 1 милион и да го разхвърля по всичките си дефицити, след като той ги има, тези дефицити имат нужда от поддръжка, имат нужда отново да има нови и нови неща, защото старите вече не му носят също удовлетворение. Той не е искал предмета, е искал ефекта, който ще му носи предмета. И ако повечето хора искат нова кола, те искат нова кола, защото вярват, че новата кола ще им даде престиж. Но след като тя стане стара, тя вече не им дава същия престиж и те искат следващата нова кола. Казвам го това нещо, защото тези нереалистични очаквания много често събарят живота на един човек. Човека се насочва всичките си усилия, влага парите си в някакви инвестиции, но той има определено време, през което може да живее, може да извършва определени действия, може да си направи система и в крайна сметка тази система да доведе до живота, който иска да живее. Затова един човек трябва да си запомни едно нещо, че никога не може една инвестиция или определени пари, които той изкара, да му донесат удовлетворение. По-скоро той трябва да се научи системно как да работи с парите, как да се направи система и как да може да ги създава. Най-важното е един човек да се научи да създава един паричен поток и да се изгради паричен поток, който постоянно да му създава определени приходи, а не да се стреми към някаква бърза печалба, защото бързата печалба, към която се стреми, е подобно на играене на тото или търкане на билетчета, или залагане на еврофутбол, или ходене на казино. Абсолютно никаква разлика няма с всичко това нещо, защото дори да има печалба, тя е непредвидена, ние не може да я повторим, тя е случайна. И след това настъпва катастрофа в живота ни. Един човек истински удовлетворение изпитва само от създаване. По-хубаво е да си насочим всички усилия. Защото много хора, когато вземат много малко средства и казва, аз няма смисъл да инвестирам някъде малко средства, понеже ако ми се увеличи не толкова много инвестицията, то в един момент ще стане така, че аз средствата, които ги имам, няма да ми стигнат до абсолютно никъде. Затова по-добре да рискувам и да си вложа парите в някаква брутална инвестиция, нали, която примерно с 3000 долара ще внесе 1 милион, защото тогава има единствен изход. Не е така. Всеки един човек, първо когато се осъзнае, че има нужда да изкарва повече средства, тогава или да има повече пари, той може да си промени и работата, и дохода, и харченето в момента, и инвестициите, да създаде система. Системата е много важна, защото системата усилва резултата до безкрай. Ако един човек работи и изкарва пари индивидуално, без система, тогава той наистина е ограничен в парите, които може да взема. Но ако колкото по-добра система на работа с парите и с инвестициите има един човек, толкова по-добре този човек или толкова повече може да умножи своите средства. Това нещо става постепенно и него не бива да го плаши. Той ще изпитва удовлетворение на всяка стъпка, която извършва, и резултата после ще му бъде траен. Това, което ще спечели живота си. Ще има един удовлетворен живот. Обратното, ако се впусне в хазартните инвестиции, които вярва, че с 3000 лева ще изкара 1 милион, тогава този човек ще се пропилее живота. За втория тип, който казвам, които искат парите за престиж, за да могат да обикалят, да ходят на различни места, първо искам да се замислят за това, че един човек, когато живее, е хубаво да има контакт с истински хора. Какво означава истински хора? Моята жена може да не е най-богата. Или аз може да съм най-богата мъж. Мога дори да съм беден. И тя или аз. Може да живеем бедно. Но ако ние истински се обичаме, ако заедно гледаме как да сътворяваме определени неща,
Ако заедно гледаме как да бъдем създатели, всеки ден правим нещо, с което променяме света и нас си, то ние ще бъдем истински удовлетворени. Второто, ако имам пари, аз да ви кажа от хората с пари, които познавам, нито един щастлив не познавам. Те са престорени, самото им общество е пълно с фалш. За да могат да бъдат харесвани, те спазват определен етикет, като самия етикет вече, той променя хората, защото в това не си ти. Това е някакъв етикет, някакъв външен, който е сложен, или това е маска. И тези хора, когато се стремят към това да изглеждат и започнат да акцентират на вещите, на почивките, случи така, че първо никога няма да намерят човек, който истински да ги обича, защото хората около тях, от една страна, може да са от богатите, те ще са свикнали те да получават внимание, не те да го дават. Ако са от бедните, е много вероятно да са от тази прослойка на бедните, които гледат как да се присламчат към някой и да смучат от парите му по-малко. Така или иначе ще бъдат заобиколени с паразити от една или друга посока. Няма да имат достатъчно мир и хармония с жена си, никога няма да почувстват, или с мъжа си, зависи дали е жена или мъж, никога няма да почувстват истинското щастие да са с хора, дали половинка или група приятели, които дори да са поставени в смъртна опасност, но те да са заедно. Това е истинско съединяване с хора, с които заедно могат да изживеят наистина едни незабравими, едни много хубави мигове, които да останат и в сърцата им, да останат и в историята и в бъдещето. И тези хора, стремейки се към лесните пари, това, което пропускат, да узнаят, че всъщност те пропускат живота си. И поради тази причина е хубаво и те да осъзнаят, че трябва да трупат пари, докато създават. Докато създават, те ще намерят истински хора, защото хората се проверяват само в работата. Ще изпитат забавлението от създаването, трябва да работят и те същото, което го казах за система, и тогава ще видят, че един човек може да се забавлява, да бъде приключенец, докато създава, а това нещо носи пари, а не харчи пари. Това беше, което исках да кажа за днес. Желая на всички приятна и успешна седмица и се насочвайте към това да се научите какво трябва да правите с парите, да създавате. И помнете, че от всяка ситуация има изход и във всяка ситуация най-добрият изход е да си скъсаме задника от работа, да бъдем постоянни, да бъдем системни и да мислим за екологията на средата и въобще за добруването и на останалите. Тогава всичко ще се случи по начин, по който искаме да се случи. Това беше от мен. Желая на всички приятна и успешна седмица.